се! Здравейте, Ягодово! Щастлива съм, че се тук много нетърпеливи деца. За това давам началото на нашия празничен пролетен концерт. Аплодисменти за всички вас и за всички участници. Губят вече търпение. Без микрофон ще ми чувате, нали? Това с полъха на южняка, с песента на птиците, с аромата на цветята и с много събудни надежди у хората. Заради слънчевото колело изреждат най-светлите, най-плъските, най-жизнерадостните празници. Очаквате да Лазаров-ден, Светница, Великден, Георгиов-ден. Те идват като знамение да ни напомнят, че най-доброто предстои. За да ни върнат надеждата към началото, за да си спомним за българските традиции. Пролета трамвай за мечтите, пролета е пътек като теб, тя е мотив света да обичаш и да останеш отново дете. И сега се надявам тази вечер всички да се върнем в детството и всички много да подкрепим участниците, като започваме с най-малките, за това те се нуждаят много подкрепа. А това са децата от детска градина Пролет, село Ягодово. Силно ги аплодирайте, те имат нужда от вашата подкрепа.
И аплодисменти да ги изпратим. Те са готови да посрещнат великденските празници. Поздравление и за двете им госпожи, които много, много добре се представиха. Благодаря ви, дечица. Вие бяхте истински звезди. Бъдете живи и здрави, едни прекрасни празници ми желаем. А сега ще танцуваме заедно с господин Раданов и дечицата от детска градина Пролет. Те ще ни изпълнят два танца. Първият е бадлета, а вторият тракийски танц. Готови ли сме да ги посрещнем? Успех на вас! Аплодисменти!
Conmigo se puti para nesse período. Прекрасни празници! Чао, чао! Помахайте на всички, които гледат. Хубав ден дойде, Лазаров ден. Лазар весел ходи, силой годи и всяка му пее. Че са излезли момите на след село на Меджана да пеят и да играят, здраве да пожелаят. Сега ще ви представим детска певческа група Славей. Аплодисменти за тях!
ви желая прекрасни сте. Благодаря. Светлица дошла е. Кистава като момиче. Обичая се и стае. Светен днес светличе. Така не ставайте дечица. И от кончета върбица олелца си изплетете. На дечицата заслужете и в реката ги хвърлете. Той ще отъкне най-напред, носи най-голям късмет. Сега нека с аплодисменти посрещнем втора възрастова група от детски танцов състав Ягодка. Те ще ни изпълнят чиновски танц. Аплодисменти! Браво, аплодисменти за тях госпожа Елизабет, както ми някакъв шахов катунеца искат за госпожа Елизабет. Аплодисменти още веднъж. И за госпожата. Цялата пачиобляна грее радостна за смяна. Днес на нашата поляна идва празник на цветята. Ето, розата красива пак празнува, толкова щастлива. Но не един се напетя. Имам още куп празнуващи цветя. Сега ви представям певческа група Пъстра китка. Силни аплодисменти за тях. Miasto
И за този празник весел, шарени и една донесел. Жълти, сини и червени, всички не са смеки. Пият радостни кампании, той се рай градове и отекват между лани, дори ушини и голями. Представям ви статуство и сгра, които ще ви дигнат настроение, ще ви дигат за крака, така че всеки има право да танцува. Аплодисменти за игра! А те какво ще ни изпълнят? Какво хором? Буалийско. Знае ли някой буалийско хором? Добре, сега ще го учим от вас. Успех, момичка. Браво, страхотни, благодаря много. Аз искам да ви представя моя колега по-водещ. Това е коя? Аплодисменти. Сега ще бъде мен и ние се обучавате. Зададе се пеникте, предизволяват сирени, гледай, радост, колица с смеки. Бързо и малко. Тръгвам за чуй на портата за страга. Светили когари чакат с светикли разпиеца, с нетраещи сърца. И още едно нетраещо сърцето, и това е Ивона. Ето ги двамата водещи на следващия концерт. Аплодисменти.
А сега заедно ще представим Детска група Словен. Словен. аплодисменти. Детска група Славей или Славек, всека тези така ли са прекрасни. Това бяха децата на госпожа Таскова. Аплодисменти за нея. Ще се изберете с желязно сърчице, с черум като камък и червено като замък. С него идали надгора всички други ще приборя. Представям ви детски танцов състав и ягодка втора възрастова група.
Право на Любка колата. Тя запищя и сърцето, шибна го силно в лицето. Колко причак се заплече, но си белята на плече. Двамата, който де посвари, не моя да се стовари. Пуснаха вашите столове, цапаха буди на себе, викна да плаче Лиляна, цяла в зелено зарана. Мама отвори вратата. И що да види горката? Изпотрошени яйцата, баксани цели деца. Хубав Георги, светен Георги, скоро бързай да ми дойдеш. И урок пречи всички, преди будните бабични птички. Сега да посрещнем вечната група Пъстра китка. Аплодисменти. Поздравления за вас, поздравления за къса, който ни давате на всички нас, на тези дечица, защото наистина носите един страхотен смикър. Браво! И вече губим търпение, ето го и Боян, ето ги и децата от детска петчестна група Сладей. По роса боси му тичат, цветя билки не се закичат. За здраве, за попус, за младост, песни запяват за радост. Хайде сега ще пеем за радост. Bye.
Много добре се представиха. Боян иска да бъде тук до мен най-водеща. Ако искаш, Бояне, ела тук, ти разрешава да бъде двамата водещи. Аплодисменти за Бояна. Няма да се слушаме. Разбира се. Бабата ли бъда, колеги? Свети Георги, Божът тъщата успех. Душа заведелска да се ответ, че всяка капка небесна ще е жълтица, да плод градина, шипим каптица, да расте буйно жито в нипата, да има гроздек и хлеба дозяка, петел пъстър да пее за собора, агнец батко да влее в обора. Сега ще ви представим, бабата ще представяте. Papa Hospital. Искра. Айска Искра. Танцов клуб Искра. Аплодисменти. Благодаря. Хайде да ви гледаме. И почти сме в края на концерта. Благодаря ви много за търпението ми. Искам малко, после ще пеете пак, и малко повече настроение сега да има и всички да танцуваме. Ах, какъв е този свят чудесен, изтъкан от слънце радост песен. Празник е всички да празнуваме, да пеем и да танцуваме. Познайте кой следва. Естествено, трета възрастова група на детски танцов състав Ягодка с шопско веселие. Един страхотен танц. Аплодисменти.
поканя всички участници днес на този концерт. Така че заповядайте тук на сцената. Искам да поканя и как е организатора на всичко това. Аплодисменти за нея. Заповядайте на сцената. Нека и вашите ръководители да дойдат, нека и ръководителите на танцовите и песенските групи. Защото понякога най-трудното и най-недостижимото нещо е това да си позволим просто да бъдем щастливи, да се радваме на най-обикновените неща, да се радваме на птичките, да се радваме на хубавия аромат на пролета. Така че желая ви, така както днес ви отвориха сърцата тези прекрасни инструкции, така да ви бъде отворено сърцето, да се радвате на простите, малките неща и на едни прекрасни, щастливи празници. Аплодисменти за всички участници. Останете тук, защото ще завършим с една песен, която са ни подготвили от детски състав Ягодка. Нали така? Пъстра китка. И Ягодка, и Пъстра китка. Аплодисменти за тях. И Слави. Аплодисменти за всички. Нека да завършим с тази песен. Нека ги аплодираме и да им благодарим за това, че ни направиха наистина един прекрасен празник. Благодаря на организаторите. Аз благодаря, че бях част от този прекрасен концерт и наистина тази атмосфера, която ми даде Ягодово, е наистина вълшебна. Благодаря ви.